И накрая, който пее, зло не мисли. Стара народна мъдрост, звучаща за радост и в нашето съвремие. Какво е чувството, когато ходиш по улиците и усещаш от някой ъгъл да звучи хорал, тихо и напевно? Просто онемяваш от очудване. Екипът на Снайпер усети удоволствието на площад Александър Невски. Къде са корените на изкуството и обичаите? В Европа народите се преплитат в своето минало и много от песнопенията имат общо звучене. Групата Тенорес от Сърдиния доказва тази стара истина. До скоро! Sia noi che anche noi, a parte i Tenores, ma ние сме група Тенорес, която е част от по-голям хор за полифонично пеене, певците на Дева Мария, състоящ се от 18 члена. Нашите песни са ни предадени от нашите предци. Това е умение, изкуство, което не може да бъде записано и не може да бъде предадено чрез учебници или чрез писмен материал. То се предава единствено по устен път от човек на човек. Нашите песни са свързани основно с чувствата и любовта, но също така някои от тях са свързани и с тъжни събития. Тъгата в песните се предава не толкова чрез думите и чрез нотите, а чрез начина на пеене и чрез самата музикалност. Този характерен вид сърдинско пеене е бил обявен от ЮНЕСКО за наследство на човечеството, на световно културно наследство. De campana prurgustosa, qui bona de narcisor da narciso. Qui canto e orosa non fi rosa, si non piscina in delicato viso. От 16 години се занимавам с традиционно сърдинско пеене. Това, което ме потиква, не толкова любовта към пеенето, ами по-скоро любовта към Сърдиния, към моята земя и желанието да пренесем през времето тези древни традиции, желанието да оставим една следа след нас, като предадем нашето умение на нашите последователи. Пея с Тенорес, откакто бях на 14 години, а в хора пея от още по-млад, от 12 годишен. Продължавам да следвам тази традиция, не слушам друг тип музика. В личния си живот слушам също тази традиционна сърдинска музика и продължавам да изживявам тази страст по този начин. Stanno bene alla buona sveglia questa soletta. è su travo. Troppo io. Non vedo.
Signolo erbello, petus de diamante, larar de cariasa, casi encantado a mí, hoyos de pindacelo. In intro e cartaginesa, rotta e san venosa, curre su san ben al rio. La prima volta... Първият път, когато дойдох, видях този тип кладенец, каквито подобни кладенци има в Сардиния. И тогава разбрах, че всъщност има някакъв елемент, който свързва нашите две земи, Сардиния и България. И от тогава насам всеки път, като идвам, чувствам тази страна все по-близка до мен. Questa vinasa su minore. Procura de moderare baronessa tirannia, casino pro vida mia, torna de sape in terra. Per noi è un onore cantare davanti a un'ambasciata. За нас е чест да пеем пред едно посолство на Италия. Ние по този начин носим нашите традиции и нашите песни извън нашата страна. Mira de que sta accendendo contra de poi su poco, mira de chi no il zogo, chissà scolanda verdera, mira de chi sa era, minetta una temporale, sente così da male, scurtate sa un Perfetto. Questo proverbio effettivamente torna anche da parte nostra, insomma, nel senso che Не съществува подобна поговорка, но ние също смятаме, че някой, който пее, не може да мисли зло, тъй като пеенето те пренася в един по-хубав, по-красив свят, който дори може да бъде свръхреален. Пеенето е начин да се изразяваш, който може да бъде разбран от всеки. Аз, примерно, когато говоря на сардински или на италиански, не всички ме разбират, докато когато пея, това е начинът, по който да се изразя най-добре и всички да ме разберат. Bella si querer bene, la mirender felice, un momento solo ti fa che risettare, non praticher male, case sa vida mea, solo pratichircare chi in salute saggi stellas, veni del soberano, soffrole sun crescende, de gioia so piangende, catto e se su glore meu, bell'urore giardino, che ne bozzane spina, ti brillano los ojos que tu argutia delentore, ti brillano los ojos que tu argutia delentore. Comunque, volevo ringraziare di nuovo il coro di Santa Maria perché è già venuto molte volte qui in Bulgaria. Ormai sono nostri graditissimi ospiti da 2 anni, circa, da 2 anni. Искам да благодаря на хора на Дева Мария, които са наши скъпи гости вече от 2 години. Perché quest'ultima canzone mi commuove particolarmente. Защото последната песен ме развълнува особено. E li prego, sperando che non mi contraddite, un'ultima canzone per farci sognare ancora un pochino. И ви моля да изпълните още една последна. Nane tu meus mundu ergai, asicutera, o donde la vai. Nane tu meus mundu ergai, asicutera, te non torna mai.
Semos un templo de tiranías, infamidades e carestías, como os pómulos cascan que cane, griden de morte que querimos pane. Nanne tu meu,